искам да кажа само, че съм тук не защото оправдавам някой, а защото е извършено убийство. И това убийство трябва да се разследва, защото ако няма наказуемо, ще има и повторяемост. Днеска е Горанов, утре ще е някой друг, някой наш роднина, който е влязал за няколко месеца и е накривил шапката на въпросните стражени, които се чувстват за царе тук. Но това е нещо, това е статукво, трябва да бъде разбито. Защото вече не живеем в тоталитарен режим, където такива убийства да бъдат прикрити. Както виждате, звъним от супер много време и никой не ни отговаря. Искаме да говорим с началника на затвора. Ако може да му предадите. Това е институцията към Министерството на правосъдието, което явно не е точно правосъдие, защото тук става въпрос за разследване на убийство, а те дори въобще не искат дори да ни отговорят на звънеца. Но ще продължавам да звъним, защото трябва да се понесат отговорността въпросните виновни лица, за да се проведе нормално разследване. Защото за това убийство, законът предвижда от 15-20 години лишаване от свобода до животен затвор или до животен затвор без замяна, по член 116 наказателния кодекс. Извършено от длъжностни лица при изпълнение на служебните им задължения. И вие не видяхте ли, че това да както виждате, никой ни е не отваря. Дори с шапка, не можахме да го подобрем. Продължаваме да стали. Четите на това шапка, пробвам земето. Просто беше малко да се дождава сяло. Не се съгласявате с аутопсията, че... Не, това не е... това е убийство, как ще ви кажа, това се доказва, как ще почине. Това са като затворят и ви пуснат твара с 130 градуса, как ще отсилят? Не. А ви били ли сте на това? Извинявайте, ще може ли да се покаже някой? От Български юридически комитет сме дошли тук да... Моля директора да излезе за коментара, защото от Български юридически комитет сме дошли. И смятаме, че случая е доста обществено достояние и трябва да бъде коментиран по някакъв начин. Моля да предадите на началника, защото все пак той е директор на това заведение и следва да коментира. Окей, чакаме коментара му. Уведомили са директора на затвора. Сега ще видим какво той ще каже, дано да излезе, за да коментира по някакъв начин. Все пак, ако той не излезе да коментира, означава, че прикрива подчинениците, което го прави по един или по друг начин мълчалив съучастник в това убийство. Затова нека да изчакаме, да може да излезе, за да коментира. За сега, според мен, въпросният директор прикрива служителите, които са извършили тежко умишлено престъпление. И той трябва да излезе, да изчисти името на тази институция, като и да предаде информацията, какво е се е случило и какво се случва в този затвор, защото ние не сме против директора, защото знаем, че той не е бил на смяна, когато се е случило това нещо, но въпросните служители трябва да бъдат дадени под отговорност, защото поне да бъдат разследвани, нека да се види какво се е случило. Какво стана? Държавата го уби. Държавата го уби. Трати лъжи. Снимай го. Така е ли, господин? Да, доста лъжи. Какво починал ли е Горан според вас? Защото казахте, че го починал. Да. Не, просто такива журналисти и провокатори. И това е моя работа. Колко страдахме, продължаваме да страдаме. Всеки... Когато един човек може да го преклонят, го убиват. Това е положението. България е така, за съжаление.